гати рапа, гадем. Дриско Шиц. Дори когато се легални сме по-сериозни от вас. Кой си ти 100 кила? Бати и грамажа. Мислиш, че рапираш, всъщност се рееш на паважа. Дори да съм бебе, на рими ще те смажа. Но стой, имам още какво да кажа. Само глуп човек може да слуша твоите песни, но дори той няма да каже, че са чудесни. Лесни за говорене, невъзможни за разбиране. Когато пееш заведение, време за прибиране. Пееш всеки ден за путки, пак по масата. Всъщност гледаща коя воре през терасата. Песните ти не струват, олигофрени ги купуват. Повече от римите ти дори не съществуват. Пееш, че са хит, варненски мангали, ама всъщност всички сте педали, а репали. Махай се от тука, изхвърли букука, това си ти, влез от вас и контейнер затвори. Те нареждам, това за мен е вдъхновение. Не знам дали си да поставяш такова впечатление. Искам аз да видя твоето изражение след тази песен за настроение. Направо копеле, изпитвам извращение. Искам музика, която е лечение, а не като твоите банално недоразумение. Да ги записваш си е чисто престъпление. Дриско Шиц, той се ре пред вас, изсра си и у нас, изсра си и в комшията, даже и в мазето в трошията, гати и помията, ходи да се молиш в джамията. На никой не рубувал, респект не си купувал. Майта по-добър от това не съм чувал. Правиш комерциален рап, а аз съм психопат. И на този етап те навивам като маткап. Това са рими от един underground гардероб, а вас комерциалисти ще ви направя дроп. Такива като теб, които мислят за гангстери, живеещи в клетка като стъкливи хамстери. Ти си християн и си гаден наркоман. Като пея за тебе ме хваща много срам. Грозен клептоман, пееш за параван. Погледни се в огледалото, колко си насран. Това стига си викал, по-смешен си от Стюарт Литъл. Върху тебе аз съм пикал и в газа по цял ден съм ти го тикал.